Добър ден! Днеска правим 100 дни, откакто издадох заповедта за Националния оперативен щаб. И пак ще благодаря на всички българи, на дисциплината на хората, на усилията на всички, които на своя трудов пост, лекари, сестри, лаборанти, резиите, полицаи, социални работници, да не пропусна някого, то не е от уважение. Затова на всички българи благодаря. Считам, че навременните, а дали считам аз, в случая не е най-важно, фактите, когато говорят, е безспорно. И тогава и много богове мълчат. Ние се справихме прекрасно в една много тежка зараза и пандемия. Надяваме се да няма втори, трети вълни. Надяваме се всичко това да утихне. Но с приключването на ежедневния брифинг на Националния оперативен щаб целя само едно. За това лошо нещо, което ни се случи на света, примерно колегите в Испания продължават да държат извънредното положение, го продължиха до... беше до 15-ти, сега до 24 юни. Не си мисли, че в Испания няма професори, доценти, доктори и щабове, които да не оценяват обстановката. А пък това, което виждате в щатите, виждате в света, видяхте, мисля, че ние го избегнахме. Избегнахме го поради няколко причини. Дисциплината на народа. Това, че показахме като нация, че може да се пазиме и да се съхраняваме. Защото безспорното в това заболяване е, че дистанцията, дисциплината и дезинфекцията, а това го правят всички възпитани хора, даде възможност да подготвиме болниците, да си подготвиме облеклата, да си подготвиме лекарствата. Огромен труд се вложи, но ние успяхме да третираме нашите болни с това, което света казваха, че е най-сполучливо от първия момент, от първия миг. Не искам да си придавам нито важност, нито да си приписвам заслуги, но това, което правихме, беше чудо. И никой друг колега не успя да го направи в света. В света говоря, не в Европа. Така че на щаба да кажа едно благодаря. Снощи доцент Мангаров ми беше написал, когато има победа, героите са много. На всички, които денонощно работихте, щаба не се разформирова. Той продължава да работи до 31 декември, за да имаме готовност и да чакаме, ако дойдат по-лоши събития, да имаме готовност. През това време щаба трябва да гарантира презадоволяването, запасите, облекла, маски, очила, това, което практиката ни показва, тестове, лекарства, казвам лекарства към този момент, които докторите считат, че в медицинска среда могат да бъдат давани на заболелите. И всеки ден на електронния сайт същата информация, която доцент или колегите обявяваха в 8 часа, ще имате, за да може който желае да си я пуска и да си информира своите читатели, зрители, слушатели и всичко останало. Така че информацията няма да бъде спряна, но някакси това непрекъснато включване на щаба не създава чувството за безпокойство. Повтарям, трябва да се научим да живеем с този вирус. Той не е утихнал.
Яхте в Македония вчера са над 100 случаи. При нас са 25. Той не е утихнал. Но ние чисто психологически искаме да се върнем колкото може по-бързо към нормалния начин на живот. Това е добре за финансите, и за икономиката, и за всички сектори. Така че, а и за психичното здраве на хората. Така че още веднъж благодаря на вас и дано нямаме повод да го възстановяваме наново този щаб. Прос, може ли или първо да чуем сводката? Аз ще отивам към Гаврово, така че ако искате да ме питате нещо, мен ме питайте и ще ги оставя колегите да си проведат брифинг. Непрекъснато, да, искаме да ви питаме. Непрекъснато и вчера включително хора, които някакси възкръсват от небитието, забравили сме ги, започват да питат за отговорността за всятата паника. Имате ли такива притеснения, господин Борисов? От пик е въпроса. В смисъл? Не че сте всявали паника сред населението през тези месеци и това... Знаете ли, благодарност не сме очаквали никога. Но последния, който трябва да питат за всяване на паника, е щаба и мене. Защото всяка една телевизия, всеки ден, от сутрин до вечер, излъчвахте какво се случва и колко са умрелите, гробовете, коридорите, в Италия в началото, в Штатите след това, в Франция. Това нямаше лидер в света, който да не излезе и да каже, ще умират хора, останете си по къщите, да вземем тези мерки. Нямаше такъв лидер. Мисля в Северна Корея, но там не чух. Там не чух само дали имат някакъв план. Така че, вижте, това са хора, които те няма какво да правят друго. Те няма какво да правят. Пред очите на хората се случи всичко това. За радост, ако беше преди 20-30 и колко години беше Чернобил, когато стана експлозията и аварията в Чернобил, една седмица въобще не се знаеше, че има такава експлозия. Към днешна дата медиите и свободата им и възможността да се транслира по целия свят това, което се случва в същия момент онлайн, както вие наричате. Даде да видим какво се случва по света. Аз твърдя, че на този фон най-меките мерки, твърдя, че най-навременни, но най-меките мерки с най-малко ограничение, най-правилно поставени за най-кратко време са в България. С най-добри резултати. А какво ще каже някой от тези? Не ме касае. Добро утро. Щабът ли препоръча отпадане на всички мерки от 15 юни насам, нататък? И означава ли това, включва ли това и отпадане на санитарно-хигиенните мерки, като маските? Дали ще къпете или не, ме питаш след 15? Питам, дали ще миеме ръцете? Това ли искате щаба да каже, господа? Питането за нос, питам за носането на маски, за задължителна 14-дневна карантина за влизащите от някои страни, за коридора за възрастни от 8,5 за 10,5, за ограничения капацитет на стадионите и тяхната заетост, например. Благодаря. Две неща са категорично доказани. Две неща. Дистанцията и дезинфекция. И ние ще се водим и считам, че всеки един българин трябва да се води от това правило. И не трябва да за всяко нещо да гледам и да четеме и да пишеме буква по буква какво ще се случи. Две неща трябва да се спазва. И от 15-ти нататъка също трябва да си миеме ръцете. По възможност често. А да носим маски на закрито? Всеки може по желание да носи маска. Този, който е по-страхлив, да си носи маска. И аз пак казвам, днеска сме четвърти. До 15-ти има време. Всяка нощ, всяка вечер със щаба гледаме бройките. Заразени, починали, излекувани. Гледаме местата в болниците. Всяка вечер. Преди да излезе сутринта говорителя да го каже. Всеки ден.
Ние, да, политическото решение е мое, ако това питате. Колкото по-бързо освободиме хората от мисълта и както има, за съжаление, всякакви болести и всеки от нас може да се натъкне на такава болест в следващите дни, седмици и години, трябва да свикнем с мисълта, че това съществува. Тежко е заболяването, доказано. Няма ваксина, няма лекарство. И да се пазим. Кое от тези неща е сложно? Кое е сложно? Не става въпрос за сложно, а за конкретика. Просто когато вчера анонсирахте всичко... Да, трябва да си миете ръцете. Не питам за миенето на ръцете, попитах за маските на закрито. И за маските попитах по желание. За ограничения капацитет на стадионите, за коридора от възрастни. Ами, нашите стадиони много рядко се пълнат в пълния им капацитет от спомен. Има тук спортни журналисти. Въпрос на организаторите, ако могат да си създадат този ред и да дори да са, те няма как да ги изчислят точно 30%. Ако може последно конкретика и за 14-дневната карантина за влизащите от някои страни и все пак за ограниченията за влизане на граждани на трети страни и на други страни от Европейския съюз, някои от тях, които имат повече заразени и влизането им в България. За сега от тях не възнамеряваме да сваляме карантината, защото ситуацията там още много тежка. За съседите това, което правим, вчера разговарях с колегата Мицотакис на 15 юни. Не искат по-рано, защото ги е страх. Не считат, че пандемията е отминала напълно и искат да изчакаме до 15 юни. На 24 юни той ще бъде тук, а на 15 юни се надяваме да пуснем между България и Гърция движението, образно казвам. Извинете, още едно уточнение от ПИК, ако може. Стадионите, добре, големи вълнения, но в театрите как ще стоят нещата? В кината, там където има премиери на книги, защото пък тия неща съвсем са замръзнали. Ами там 30% към този момент. От 15 юни 50%. Това Боил Банов го каза при няколко дни. От 15 юни 50%. И продължаваме това, че щаба няма да се появява тук. Не означава, че това, което четеме на сайта, ето пак казвам, Македония, Северна Македония отпуснаха много в един момент, изпуснаха нещата и започнаха 80, днеска са 101. Ако и в България почне да се случва това, ние отново трябва да прибереме и да почнем да се съхраняваме. Затова винаги съм се обръщал към народа и хората за тази самодисциплина, пазене, за да може другото, което вие питате, да продължи да работи. Господин Борисов, един икономически въпрос, ако позволите, Станислав Балабанов, телевизия 7-8. В началото на епидемията вие дадахте 500 милиона лева на две министерства, на здравеопазването и на МВР за справяне с мерките. Както виждаме, най-вероятно повечето от тези пари не са изхарчени, те са наши тези пари и искам да попитам, кога ще стане ясно какво се случи с тях, дали ще получим отчет за изхарчените пари? Всичко, което се харчи по най-прозрачния начин. И се отчита всяко едно министерство. Така че. Повтарям, ние още не сме приключили. Идеята е с прибирането на щаба чисто психологически да не влияеме и да не напрягаме народа. Нещата не са приключили. И пак казвам, ако на нас не ни вярват, макар че не виждам защо, в Испания до 24 юни извареното положение. Имате ли представа колко от тези пари изхарчихме до момента? Нямам представа, защото не ги вода на отчет. Спокойно ще направим и ще ви кажем. За заплати, за бонусите, за... 1000 лева на първия фронт. Да, това имах преди по 1000 лева на лекари, сестри на първия фронт, на полицаите. На всички лекари ли дадахте по 1000 лева, които бяха на тези, които са работили с ковируса? На тях. Господин Борисов, от БГНС един въпрос само, много бърз. Не се ли притеснявате, че влизащите чужденци от други страни, които знаем, че има риск, ще ни донесат отново заразата и че може да се върнем назад? Притеснение има, риск има. И вашия въпрос опровергава предишни въпроси, че няма нищо. И
В същото време обаче цели сфери на стопанския живот са жизнено важни. Подобни мерки да бъдат вкарани. Има маса заводи, където инженери не могат да дойдат. Е, завчера, където бях на залата в Бургас, спортната зала. 3 месеца не могат да дойдат немските инженери, които да поставят, за да дадат гаранция за покрива. Искат да дойдат те. Апаратурата им е тук, техниката им е тук, всичко е тук. Чакат разрешение да дойдат. И ги е страх да дойдат. Така че за много заводи това е важно. Инженери, механици и в същото време и за сферата на туризма. Не е лесно, но така трябва да се опитаме да преминем през тази криза, която не е завършила, повтарям. Радостта ни е за сега. Внимателно трябва да се радва. Господин премиер, доволен ли сте от милиард? Телеграф Медия, много моля за един въпрос. Добро утро. За последното денонощие 25 са новите заразени лица. От тях в болници са 7. От изследвани 1174 души. Активните области са 8. Общо са 2585 установените досега заразени лица. Увеличението е с 1% в сравнение с вчерашния ден. Активните случаи са 1116. 8 от тях са в София. Един в МБАЛ Самоков. Амбулаторни 6. Пазарджик 7. Ямбол 3. Сливен 2. Разград 2, Видин, Пловдив и Русе по 1. Деца до 18 годишна възраст, един нов случай в София на 17 годишен на домашно лечение с минимална симптоматика. Медицински персонал, 2 нови случая, 2 лекари в Пловдив и Сливен, 270 става общия брой, 10,4% от общата бройка. Излекувани са нови 116 души и общия брой на излекуването е 1322, т.е. 51% от всички заразени. Починали един мъж от Благоевград на 68 години. Общия брой на починалите е 147 случая, 5,7% до сега. В болница се намират 141 пациента, от които 8 са в интензивно отделение. В света Съединените щати държат все още първенството по брой на заразени случаи 1 милион 901 хиляди, но пък по брой на заразени за денонощие Бразилия вече държи първенството с 27 000 души за едно денонощие. Да срещу 20 000 души и 500 за Съединените щати. Швеция имаше доста публикации вчера по повод на изказване на главния епидемиолог на Швеция. Няколко пъти проверявахме тази цифра. Новите случаи са 2214 за 24 часа. Общия брой на заразените е 40 800 случая. Починалите са 4500 случая. В Беларус също доста голям приръст имат. 861 случая. 45 000 са общия брой на случаите. Балканският полуостров, което наистина доста ни касае в времената, когато вече може да се пътува, съвсем скоро Турция 166 000 случая, 867 са за последното денонощие. Румъния са 152 случая са за последното денонощие. Сърбия 69.
Гърция не са отчели в системата нови случая. Босна и Херцеговина са 16, Хърватия също няма отчетени случаи. Република Северна Македония 101 случая за последното денонощие. Албания 20 случая. Така. Това е стотният ден от създаването на щаба, 26 февруари 2020 година. Броя на брифингите, изнесени до сега, без извънредните брифинги, без участията в различни формати на участници в щаба, е 129. Лабораториите в началото на периода на създаването бяха две, като едната задължително на Военно-медицинска академия. Знаете, че имаше период на препотвърждане в Националната лаборатория. На практика една беше референтната лаборатория. Сега одобрените от Министерство на здравеопазване са 32 лаборатории, а общия брой на лабораториите, които работят въобще COVID, но трябва да сравняват някои от тях резултатите, са 143. И те вкарват непрекъснато в системата бройките си. Изследваните бройки, според информационната система, са 193 732 изследвания, от които 85 435 са PCR-и. Всички останали страни, които вие наблюдавате в интернет, отчитат общия брой на своите изследвания. Ние няколко пъти казахме, че ще актуализираме накрая бройката каква е. И всъщност 27 677 са на 1 милион население. Това е обща рекапитулация до днешния ден. Положителните PCR-и, забележете тук една цифра, която също беше задавана много пъти този въпрос, е 3438. Прави ви впечатление, че това е почти 1000 бройки повече, отколкото заразените лица. 2585. Защо? Защото има повторни PCR-и, около 1000 PCR-а, които са били за потвърждаване дали са излекувани пациент или не. Този въпрос беше задаван, затова и специално сме извадили тази цифра. Болници, които са лекували пациенти с COVID-19, са 77 в България. На 27.02.2020 година имахме 740 инфекциозни легла. А на 27.03.2020 година вече имахме 7473 легла, т.е. 10 пъти повече, от които 1347 са интензивни легла с респиратори. Бяхме подготвили доста обширно изложение на дейността на щаба. Но ние сме ви запознавали всеки ден с това, което се е случвало тук. Мисля, че ще бъде отекчително да се изчита това нещо. Затова съвсем сбито ще го представим, както го представях и сега. Тенденциите, която се наблюдаваше през цялото време, и което се очакваше от някои математически модели, се оправдаха в следните моменти, които са реални цифри. Първо, говореше се за пикове, няколко, но знаете, че основната философия на управление на тази криза с ограничен ресурс, с ресурса, който разполага Република България, беше да се поддържа ниска заболеваемост, за да може здравната система да се справи с всички предизвикателства от новозаболели.
което по принцип беше изпълнено. Разбира се, имаше и такива моменти, и вие ги знаете, уведомили сме ви за това нещо. Например, болницата в Видин, която вече не можеше да поема, поради две причини. Първо, изчерпване на инфекциозните и ново разкритите легла. И втората причина е големия брой на заразени медици, около 10% от персонала на болницата. Тогава министъра на здравеопазването взе решение болните, които се нуждаят, а тогава възникна и кризата с старческия дом в гара Орешец, да бъдат позиционирани в други болници, а именно Лом, Михайловград, в Света Ана, столичната Света Ана. Същите проблеми възникнаха и в Ямбол. Същите проблеми възникнаха в Сливен. Същите проблеми възникнаха и в Пазарджик, което наложи предислоциране на болни, които по принцип би трябвало да бъдат обслужени в тези болници, в дори съседни области. Така, повишената бройка на заболеваемост се наблюдаваше в началото на април месец, след което се наблюдаваше един пик на на смъртността. За първи път тогава отбелязахме над обичайните 3-5 случая, 11 случая на смъртност, която се задържа за по 2 седмици. Следващия момент, в който имаше повишена заболеваемост, и това беше предвидено, коментирано още преди това, е в седмицата 20-26-04. Тогава достигнахме с най-голяма заболеваемост на брой ново регистрирани случаи за една седмица, а именно 433 души. Като до тогава бяхме стигали най-много до 239 случая. За наша радост, повече не го достигнахме такъв пик. Закономерно, след това имаше известно спадане. Знаете, че тогава се откриха доста клъстери, които бяха ограничени, туширани. Но не можа да се предотврати повишената смъртност. И това стана около средата и след средата на май, където за първи път се регистрираха седмица с 18 случая починали до 20 случая в една седмица, което е двойно в сравнение с другите. Така, към момента имаме прекръстосване на кривите, което се наблюдава още от 24 май, на ново заразените, което спада, и излекуваните, което брой се качва. Смъртността в момента е в ниски граници, около 10 на седмица. Така, някои цифри около лекуваните в болници, брой пациенти. Общият брой на пациентите е 2592. Според Националната информационна система, забележете, има разлика сега, затова това също ви го обещахме, че ще ви съобщим абсолютно откровено разликите, които се получават в двете системи. И 2585 случая според Националния оперативен щаб, който събираше ръчно информацията, така да се каже. Тоест има разлика от 7 пациента, което е 0,3% от общия брой. Жени са 1325, мъже 1260. Лекуваните в болница са 1317 случая. От тях
156, т.е. 12% са в интензивни отделения. От тях 50 души, т.е. 3,8% са били на апаратна вентилация. 36 от тези, които са били на апаратна вентилация, т.е. 2,7% от общо е брой, са починали. 11, т.е. 0,8% са екстубирани. Мисля, че миналия път зададохте такъв въпрос. От софийските болници, които са имали най-голям брой пациенти, разбира се, това не пренебрегва и другите болници, които са участвали. Това са Пирогов, Военно-медицинска академия и Александровска, където са лекувани 396 пациента. Тоест 30% от пациентите. Починалите имаме разлика с 1,3% между Националната информационна система и това, което сме набрали като ръчна информация. А именно, според Националната информационна система са 149 човека, според нашите събрани случаи ръчно са 147 човека. Разликата от два случая, които в момента се изясняват. И двата са мисля, че от началото на април. Да. Деца 145, от тях под 10 години са 77. Излекувани са 1321 човек. Медицинският персонал има 281 случая според Националната информационна система, 270 са според оперативния щаб. Разликата е от 11 души, т.е. 4%. На проверката, която щателно извършихме, се оказа, че тази разлика от 11 души всъщност не са медицински сестри и лекари, а става въпрос за помощен персонал. Шофьори на линейки и други. Медицински секретари. Но не медицински персонал в истинския смисъл на думата. От статистиката най-честите симптоми са температура, кашлица и пневмония. Най-честите придружаващи заболявания са диабет, хронично сърдечни и белодробни заболявания. От заразения медицински персонал 270 човека. 10,4% от всички заразени. Мъжете са 76, жените са 194. Лекарите са 96. Медицински сестри и акушерки 104. Друг медицински персонал 70. Средната възраст е 52 години и 2. Завърнали се от чужбина и почивка, които не са свързани с конкретната им работа, са 4 човека, които са установени. Контактни на завърнали се от чужбина са 4 човека също. Останалите са заразени по време на работа и свързана с конкретното изпълнение на служебното им задължение. Това са 262 човека. Работещи в спешна медицинска помощ са 15, т.е. 5,8%. Починали 3 лекари, излекувани са 153. Специализираните домове. Имаме подробна разбивка за всичките домове, които са засегнати, а те са във Видин, в София и София област, в Перник, Кюстендил, Монтана, Враца, Благоевград и Плевен. Общо за всички домове 91 души са заразени, от които 54 са потребители на домовете, както се казва, и 37 са персонал. Починали са 14 души. Потребители от Орешец и Кула, излекувани са 40, активни в момента се водят 37 случая. Разпределение по възрастови групи. От до 19 годишна възраст са 6%.
158 случая. От 20 до 29 години са 215 души, т.е. 8%. От 30 до 39 години са 377, 15%. 40-49 години са 17%, 448. 50-59 години са 526, 20%. 60-69 години са 492, 19%. От 70 до 79 години 254, 10%. И над 80 години са 115 души, 5%. Тоест активна възраст до 59 години са 66%, което показва, че това е социално значимо заболяване, защото засяга в по-голямата си част, поне за България, активна възраст. Над 60 години са 34%. Така. Могат да се изнесат още много данни, натрупани през това. Включително и в момента върват обработки по отношение на чисто клинични данни. На чисто клинични данни, които се обобщават, сравняват се с съвременните, но това вече е обект на бъдещи публикации, на бъдещи публикации, които са в научни списания. За България вече са подготвени няколко сериозни такива публикации. В днешния ден много ми се ще да направя, то го имаше в по-големия вариант, но да благодаря на първо на всички граждани на Република България, които със своята дисциплина успяха да запазят своето здраве и здравето на своите близки. Защото това нямаше как да стане без тази самодисциплина. Искам да благодаря за всички, които искам да благодаря на всички наши колеги, които работеха много усърдно. Успяха да се реорганизират болниците, да благодаря на всички директори на болници, които проявиха разбиране. И най-вече на тези, които работеха на първа линия и които се справиха и се справят и в момента с този проблем, огромен проблем. Искам да благодаря на областните управители и кметове, защото това бяха едни от първите хора, които се мобилизираха по наша инициатива да създадат областните оперативни щабове, които оказаха решително въздействие върху управление на кризата на местно ниво. Искам да благодаря на всички доброволци, които участваха в този процес, които бяха от най-различни социални групи, най-различни професии, но всичките с една и съща мотивация да бъдат полезни в преодоляване на кризата. Искам да благодаря на правителството за навременните и решителни мерки, които спомогнаха за да не се случват неща, които се случиха в много други държави. Искам да благодаря на органите на Министерство на вътрешните работи, които се оказаха в даден момент на кризата най-полезните хора, които отговаряха за спазването на карантината, на гранична полиция, за установяване на карантинирани лица. Искам да благодаря на Министерство на здравеопазването, което показва изключителна адекватност и особено с подразделенията, които са на доцент Кунчев, на РЗИ-тата, които и сега продължават да не спят за установяването на заразените лица,
за ограничаването на клъстерите, защото вие знаете, много пъти го коментирахме, няма да го споменавам, как премина кризата като начин на разпространение, а именно с привнесена инфекция, с дифузно разпространение, след това ограничаване в клъстери, което е възможно най-добрия сценарий. Това не може да стане без пълна мобилизация на всички тие звена, които изредих. Разбира се, искам да благодаря и на щаба, който е за логистичния щаб в лицето на главен комисар Николов, които отговарят за снабдяването с предпазни средства и с дезинфектанти на болниците. Извършиха огромна работа. Каквото и да си говорим, в България много рядко се дискутираше и то обикновено беше пресилено, мога да твърда. Липса на предпазни средства и така нататък. Знаете, в другите държави се организираха голи протести от лекари. Германия, във Франция. Във Франция беше първият такъв. В Съединените щати с нейните огромни ресурси много добре знаете. И вие сте излъчвали тези репортажи на наши колеги, сънародници, които работят там, как работят с една маска за една седмица. Това нещо не се е случвало в България. И продължава да не се случва. Благодаря, разбира се, на цялата индустрия, която се мобилизира, за да може да отговорим на нуждите на болниците. Благодаря на всички, които допринесоха за преодоляване на тази криза. И разбира се, не на последно място, да благодаря на медиите. Защото ако не беше ежедневното отразяване на актуалната информация, на текущите проблеми, на популяризиране на това, което става в България, нямаше със сигурност да има този ефект, за което ви благодаря на всички. Благодаря и за това, че представахте различни мнения, защото българските граждани имат право да бъдат информирани за проблема във всичките му разнообразие и страни, да направят информиран избор. Дали да повярват на едната страна или на другата страна. Щастливи сме, че те повярваха на тази страна, която им спомогна да се съхранят много животи. Иска ли някой от колегите да каже нещо? Заповядайте, професор. Благодаря, господин генерал, за представената ми дума. Напълно подкрепям казаното от вас и благодаря на колегите от щаба, които работихме вече 100 дена. Но искам да се обърна още веднъж към нашето общество и журналисти и да ги попитам как щяха да реагират като килдия и като общество, ако трябваше днеска на стотния ден да признаеме това, което призна съвсем скоро главният епидемиолог на кралство Швеция, Андрес Тегъл, който каза, че е сбъркал с предложението си да не се налага рестрикция за коронавируса и много хора са умрели заради неговото решение. Цитирам го. Сега имаме знания за това, което се получи, със сигурност щяхме да предложим ограничения. Не толкова сериозни, колко в някоя държава, но достатъчно твърди, заяви той в интервю по Националното радио. И напомня това, което последните три дена, когато четях брифинга на щаба, го казвам. Швеция, 38589 заразени и 4600 умрели. А една Норвегия, която не коментираме, която е също така индустриална държава с население малко по-малко от нашото, има регистрирани 8400. 38 000, 8000. И починалите 4400 в Швеция, 237. Цифрите говорят. Опитахме се да направим нещо и мисля, че го направихме. Защо? Защото народа разбра, народа беше дисциплиниран
и държавата реагира така, че не тежки, но навременни мерки. А сега, както казват някои колеги, трябва да се лекуват психическите поражения. Гравно в тези, които не си взимаха лекарствата по време на коронавирусните противоепидемични мерки. Благодаря, господин генерал. Да. Типично в стила ви на духовитост, но аз искам да благодаря на всички мои колеги от щаба. Разбира се, това не сме всички, които са от щаба. Първо на професор Кантарджиев за неговата мъдрост. Той е най-възрастният член и най-мъдрият член на щаба. И в степичното си чувство за хумор ни разведряваше в най-така и тежки моменти. Разбира се, доцент Кунчев с неговия строг професионализъм, благодаря, за което ви благодаря. На секретара на щаба, който 100 дена не спа, редовно си лягаше около 1 часа. С последните данни, доктор Пенчев, който ние го привлякахме към щаба, но стана един незаменим член, защото все пак 2 милиона град е почти една трета държава и той място му наистина беше в щаба. Искам да благодаря на нашите тихи съдружници, които доведоха всички наши послания до един огромен брой от наши съграждани, които са между 200 и 300 хиляди души в България. Благодаря ви. Моля ви за въпроси. Господин генерал, два въпроса от вестник Марица. Първият, приключи ли националното изследване представително в Пловдив, което да покаже реално колко българи са се срещали с вируса, как са го естествено посрещнали? И второ, ограничен ли е клъстъра в Сърница, откъдето са случаите от последното денонощие? Тоест, наистина ли първопричината е починала дама, ако не ме лъже паметта? Благодаря ви. Не е приключило. Събрали сме около половината серуми. В момента върви активно. Имаме първи резултати, но няма смисъл на извадка да казваме някакви резултати. Предполагам, че следващата седмица ще сме изследвали вече всички. Сега давам една възможност на хора, които желаят активно да се включат също да бъдат изследвани, но предстои да получите информация за това изследване. А за Сърница нещата в момента се случват. Вероятно на база на религиозните празници и събране на много семейно хора на едно място се е случило това активно заразяване. Някои от тях са общински служители, други са с други професии. Разширяваме кръга от изследваните лица, така че вероятно ще излязат и още някои активно намерени. Вие виждате и днес от тези, които сме 25 души намерени, всъщност само 7 са с някаква клиника, 7 са в болници. Което значи, че все повече ще имаме такива случаи, които не са болни, но ние активно намираме в резултат на изследването на контактните лица. Владимир Христовски, БГНС. И позволете от нашата агенция да благодарим за информацията, която давахте и за отговорите, които давахте на наши въпроси. И няколко бързи въпроси и от нас. Първи въпрос е: детските градини вече 2 седмици работят. Какво е положението там? Появи се информация за 2 случая, а един от тях не е напълно потвърден. Втория въпрос е: университетите и училищата след 15-ти отварят ли врати? И третото е: дали ще дадете препоръка на летищните власти, където имаме наблюдения, че извозването на пътниците от самолетите към терминала и обратно не съществуват никакви мерки, хората повечето са без маски и там като че ли отсъства този контрол, както и при получаването на багажа. Благодаря ви. Ние предприехме, знаете, най-напред започнахме с домовете за стари хора и по принцип социалните домове. То не е свършило следно, че остава въпрос за близо 20 000 души. Но персонала сме изследвали, добри са резултатите, има отделни случаи на положителни, но има цели области, където няма нито един положителен сред тях. Подобна е ситуацията и с детските градини и ясли. Това е, което очаквахме, че посещението е под 50, дори под 30% от децата. Продължават тези, които имат възможност да предпочитат да си ги гледат вкъщи.
Аз знам за един случай и той не е свързан с работата в градина, като контактен семейно огнище, но така или иначе се вземат мерките, така че да няма риск за децата. Извинявам се, кой беше последния въпрос? За летищата. А, да. Не, летищата, това, което по принцип приемем след 15-ти като мерки, аз не искам да избързваме и да казваме, защото виждате, че е доста динамична ситуацията. Ако нещата тръгнат на зле, няма да се случи това, което обявяваме, но предварителният ни план е действително, особено пък, дай Боже, да има решение на общо европейско ниво, тези рестрикции по движенията да паднат. Тъй като маските се очертаха като някакъв много такъв тежък проблем, спомнете си, че още от самото начало ние казваме, че маската има най-голямо значение за хора, които са с клиника. И това остава в сила. Който се чувства недобре, който киха, кашля, има каквато и да е симптоматика, би следвало да носи маска и то навсякъде. Маските пазят другите, а не самите нас. Това е в 90% от случаите и ние ще продължим да го препоръчваме без да има задължителен характер. А иначе дали докато вземат багажа, докато пътуват, ами вижте, те след това са 2-3-4 понякога и повече часа вътре в самолет. Така че не е фатално при изчакването на багажа, как точно се случват нещата. От пикетин въпрос, може ли? А може ли да довършим за университетите и училищата, само там да довършим тях, кога ще ги отвориме? Особено университетите. Ще предстои да разберете точно на базата на ситуацията, която следващите 10 дни ще се случи. Според мен за училищата нещата са ясни. Няма за кога да се връщат учениците. Очевидно тази година ще приключи по начина, по който вървя цялата от началото на годината. А за университетите ще, пак казвам, зависи от ситуацията, но и сега там, където има отделни прояви, при спазване на тези правила, те могат да ги осъществяват. От пик въпрос, моля ви, благодарихте на всички, но ако може едно обобщение да направите, кога ще чуем благодарности за открито лечение или ваксина и как стои въпроса в света, защото учените ви вероятно са в контакт, следят постиженията си, докъде сме и ние в тази битка? Пълно съпоставими с другите. Разбира се, не разполагаме с ресурса на такива огромни институти, които работят активно в областта за търсене на ваксина и за изпробване на ваксина, въпреки че и в България се работи, доколкото знам, поне от 8 години по въпрос за ваксина за коронавирус. Но иначе по отношение на лечението следваме всички световни тенденции. Знаете, че миналия път се възникнаха много въпроси по отношение на хлорокина. Вчера наново се възобновиха проучванията. То така беше обявено, че временно се спират тези проучвания на базата на една статия, която се оказа, че не е много достоверна. Така че продължават проучванията по този въпрос. Ние се стремим да следваме световните тенденции, включително утре или днес ще бъде направено поредното плазмопреливане на болни във Военно-медицинска академия. Вече имаме 4 дози, които са дълбоко замразени за последващи случаи. Работим в тази насока, защото плазмопреливането е един метод, който се е доказал при много други заболявания. И въпреки, че все още няма категорични данни какъв е ефектът от прилагането точно при коронавирус, все пак се забелязват тенденции, че клиничната картина и състоянието на болните, които са преживяли такава плазмопреливане, се подобрява съществено. Но е много малък броя, за да се направят статистически достоверни изводи, защото съвременното направление в медицината е медицина основана на доказателствата, а не на догмите, не на авторитетите, а на доказателствата. И ние следваме точно това направление в медицината и се опитваме по този начин да разговаряме и с вас, и с вашите зрители. Два въпроса, генерал Мотавчийски по телевизия 7-8. Тъй като днес е ден за равносметка, до момента чухме само позитиви от ваша страна и благодарности. Разбира се, вие допуснахте и доста грешки, които са факт. И първият ми въпрос към вас е морален. Много хора в социалните мрежи искаха да ви попитат много неща и той е събирателен.
След като така не видяхме камионите с трупове, общите гробове, невижданата ярост, хората, които щяха яко да измрат, това бяха все думи, които всяваха паника и можеха да нанесат доста проблеми психически за хората. Искам да ви попитам, поехте ли тази отговорност за думите и бихте ли се извинил за тях? Да се извиня заради това, че нямаше камиони с трупове. Да се извиня заради това, че нямаше десетки хиляди заразени. Да, извинявам се. Всъщност, за хората, които щяха яко да измрат. Да, че стана в една болница, а не в цялата страна. Логично ли беше да ги чуваме от вашата уста тези думи? Моля ви да не го превръщаме в махленски разговор. Не е махленски, морален е. Може ли да обръчите във връзка с Брото? Вие като медицинска полиция ли се изказвате, че нещо не ми е ясно? Не е редно въобще да взимате думата. Първо, имахте веднъж въпроси и втори път не може да давате морална оценка на хора, които са спасили толкова човешки животи. Можете ли вие с нещо да докажете, че стоите на малкият им пръст? Не можете. Край. Добро утро. Бих искала да задам въпроси за системата за тестовете. Готова ли е тя, така както я анонсирахте последно преди миналата седмица, във вида в който искате? И какви детайли ще показва тя за потребителите? Ще мога ли аз като потребител да си правя справка от началото на периода, в който се правят тестове, кога, колко теста са направени? Единият ми въпрос, другият от изложените данни за 193 752 изследвания, знаете ли те на колко човека съответстват пак по отношение на тестовете? И заради малките разлики, които отчетохте в Националната информационна система и така нареченото ръчно събиране на данните от ваша страна, знаете ли откъде идват тези разлики? Има ли разлика в начина, по който се събират данните в Националната информационна система и от вас, от различни места ли идват? Докъде се стига до тези разлики? Не, от едно и също място идват или по-скоро явно не сме обхванали абсолютно цялата система, за да може да съберем навреме данните. Иначе по отношение на това сега, какво може да се види в информационната система, това е една актуална информация, която в 2.00 всеки ден, т.е. 0 часа по Гринвич, ще бъде стопирана и ще бъде в 6 часа сутринта, вие може да видите информацията, която е към 2 часа през изминалото денонощие. Какво установихме ние като разлики? Разлики в забавяне в отчитането на някои от заболелите случаи. Разлики от това, че много лаборатории съвсем надлежно, аз това го казвах и преди, са давали своите положителни случаи, защото това е абсолютно задължително, то се прави и с бързо известие към РЗИ-тата, но не са ни давали десетките отрицателни случаи, които имат. А те трябва да се въведат с имена, с ЕГН-та, с всичко. Това е информация, която е много важна. В края на краищата това беше един доста дълъг процес. Навакса се и ние съвсем откровенно споделихме какви са разликите. Това са разликите. За тези два смъртни случая, защото нито един смъртен случай не може да бъде подминат и така. Това нещо продължава нашето изясняване и в бъдещо време ще изясним пред вас какви са тези два смъртни случая. За това е нашето разбиране. Друго, какъв е обема на информацията? Обема на информацията, която ще получавате, ако отворите сега сайта, ще видите какъв е обема на информацията. Разбира се, едва ли ще бъде толкова подробен, който ние всеки ден, включително само не сме стигнали до първи имена на заболелите. Но това е нормално, според мен. Ако има някаква извънредна епидемиологична ситуация в големи клъстери,
Тогава, разбира се, доцент Кунчев и Министерство на здравеопазването ще реагират веднага, защото това са важни неща, които трябва да се знаят. Но иначе, когато става въпрос за 2-3 случая от различни области, които нямат характера на някакъв голям клъстър или нещо значимо, те винаги ще излизат такива случаи. Докато не изчезне този вирус, те ще излизат. Така че това е обема. Може ли да обобщите от мерките, кои ще останат в крайна сметка задължителни и кои щаба ще предложи да бъдат препоръчителни в тази връзка за мерките? Планира ли се отпадане на коридора за възрастните хора за пазаруване рано сутрин? И също така от новите случаи, въпрос към доктор Кунчев, колко от тях са от огнището в болницата в Сливен? Благодаря. Брах последния въпрос. От новите случаи за деня, колко от тях са свързани с огнището в болницата в Сливен? Има ли такава информация? На практика почти всички. 8 са случаите вече на медиците в болницата и те са от едно отделение, което не лекува COVID-болни, но така или иначе в момента сме в процес на издирване на всички, които са преминали през това отделение през последния месец, за да видим дали може да намерим първоначалния пациент, който най-вероятно ги е заразил. Той е много показателен от наша гледна точка за това, че когато работиш в много по-рискова среда, но знаеш и се пазиш, не стават фалове. Когато не спазваш съвсем правилно изискванията, считайки, че не си в такава среда, се получават точно такива вътреболнични инфекции, които се повториха на няколко места и в Пазарджик, и в Видин. Първият въпрос беше за... Първият въпрос към генерал Мутафчийски. Какви са препоръките... Тоест, щаба какво ще препоръча? Кои мерки да останат задължителни и кои препоръчителни след 15 юни? И в тази връзка предвижда ли се отпадането на коридорите за пазаруване на възрастните? Само едно нещо искам да напомня, че според промените в Закона на здравето, последните промени, там има ясно очертана пътека за вземането на противоепидемиологични мерки и издаването на заповеди от министъра на здравеопазването. А то е, имате щастието да е пред нас, главният държавен здравен инспектор, най-после улучих името ти, титлата ти, доцент Кунчев и министъра на здравеопазването. Ролята на щаба от този момент, който е средата на май, до сега, е, че ние може да коментираме различни варианти, които могат да улеснят вземането на управленски решения, но не е в този вид, в който си представят. Благодаря. Добре, тогава доцент Кунчев, да ви попитаме така. Само да довърши от тая гледна точка, няма как от сега да ви кажа какво ще решим на 15-ти. Наистина няма как. Динамични са събитията, може и да има промени, но първоначалната ни идея е да всички мерки, разпоредени в заповедите на министъра, да отпаднат, като остане универсалната препоръка за хигиена, дезинфекция, спазване на отстоянията и за хората, които са с клиника, носене на маски. Какво стана с идеята само определени болници да лекуват коронавирус? Имаше такава идея в болници, в други болници да са чисти от коронавирус, защото може и занапред да се сблъскаме с болестта. Докъде стигна тази идея, БНР? Сега, аз преди доцент Кунчев само ще взема идея. Нали, като казахте чисти от COVID болници, нали? Имахме една такава болница в Сливен до вчера. Тя никога не е лекувала COVID. Всъщност, нашите анализи, които направихме, е, че в болниците, в които, а те 77 в България, които са лекували COVID болни, има много по-малко заразени медици, отколкото в болници, в които не се лекува COVID болни. Все още търсим причините за това. Но най-вероятно това е поради приспиване на рефлексите на персонала, на бдителността на персонала. Защото аз знам какво се случва в Военно-медицинска академия, например, и всичките ни болници. Това са 5 болници и 2 санаториума. Това е ВМА. Ние имаме непрекъснатото търсене в тази насока, непрекъснато бдителност по отношение на персонала, двоен триаж за приемане на спешно болни, определен двоен триаж за приемането на всички останали пациенти.
И даже бих казал, разбира се, ще го приемете, че е пристрастно, но болниците, които имат оформени COVID-отделения, са най-сигурните болници за всички останали пациенти. Не говоря за COVID-пациентите, за останалите пациенти. Защото там има насоченост. Едно напрежение в персонала за търсенето на такъв вид болни. Една постоянна бдителност. Ние подлагаме непрекъснато нашия персонал на тестване по изработена схемата и то не говоря само за медицински персонал. Шофьори на линейки, диспетчери, охрана, всичко, което се сетите, поддръжка, всички, които се докосват въобще до нещо в болницата. Според мен това са най-безопасните болници, които ще се оформят за бъдеще. А иначе за болниците, които евентуално ще останат само за приемане. Това е вече въпрос на решение на Министерство на здравеопазването. Има определени идеи. Не мога да кажа докъде се развива тази идея, но тя ще бъде ясна с издадена нарочна заповед от министъра на здравеопазването. Логично е, ако има, както има, намаляване на броя на болните, да не бъдат разпилявани по един-двама болни в безброй болници, а да бъдат съсредоточени в болници, които имат подходящите условия за това. Както инфекциозна клиника, градската инфекциозна клиника изцяло пригодена, както военно-медицинска академия с отделна сграда, с най-модерната инфекциозна клиника в Европа, не в България. Тя е направена, вие всички сте виждали някои репортажи с шлюзовете, с дезинфекциите, с всичко това нещо е съвсем модерно. И естествено е такива болници да останат на първи фронт. Професор Мутафчийски, един въпрос извън медицината. Много кандидат-студенти се вълнуват, ще има ли балове. Щаба ще препоръча ли в крайна сметка в края на юни да се проведат тези балове? Този въпрос беше коментиран. Всъщност аз присъствах на разговора, когато дойдоха две абитуриентки, завършващи, с молба при премиера за да се разреши поне изпращането в училището. Доколкото си спомням, премиера спомена нещо за края на юни, но нека все пак аз да не говоря от негово име. Господин Кунчев, имам един въпрос към вас. Преди един месец трябваше да изработите доклад, на база на който се удължиха извънредните мерки до сега до 15-ти. Всъщност, какво стана с този доклад? Къде изчезна? Той не е публичен. Много ваши колеги лекари искаха да го видят, да го прочитат. Защо го няма? Какво се случи с него? Какво толкова пише в него, че не е достъпен за нас като нация? По закон за всяка една промяна и издаване на заповед на министъра трябва да има такъв мотивационен доклад, който разбира се изготвя за всяка една заповед. Сега дали са публикували или не, честно казвам, и аз не съм виждал. Не е проблем, поискайте го, ще ви го дадем. А мотивацията е това, което представяме всяка сутрин. Тенденциите, това, което виждаме, това, което се случва около нас, то няма какво друго да се измисли. Много е ясно на каква база се вземат решенията. Телеграф Медиа, един уточняващ въпрос към генерал Мутафчийски. По отношение на плазмата, казахте, имате 4 дози, има 4 дози, предстои още едно плазмопреливане. По отношение на лабораторията, която трябваше да бъде оборудвана към Националния хематологичен център, докъде стигна въпроса и кога може да се започне? Имате предвид Национална център по трансфузионна хематология. Да, готова е лабораторията, оборудване и хората са готови. В момента това, което правят, е да набират доброволци, кръводарители от изписаните от други болници. Те са свързали с тях, имат списък на хората и проверяват кои от тях отговарят на изискванията. Ако може, горе-долу ясно ли е колко доброволци са се отзовали? Трябва да проверя, не мога да ви кажа в момента. Благодаря. При нас въпрос е, защото ние действаме отделно от националния център. Имаме собствен кръвен център. Това е
както съм казвал и преди, това е стратегическа суровина кръвта и заради това Военно-медицинска академия разполага с независим кръвен център, което е логично. Тези дози се замразяват за бъдещи пациенти, които не е задължително да бъдат само за Военно-медицинска академия. Както и Националният център ще бъде за всички нуждаещи се, които имат. Просто ние имаме възможност да го направим, да го съхраняваме, но ще бъде в полза всеки един, който се нуждае от такъв вид лечение. Добре, предлагам да... Оставайте, отговорихте ли ми само срещу 193 752 изследвания, колко човека стоят? И да, да. Един съвсем уточняващ въпрос. Ако след днешния ден, как ще можем най-добре да се свързваме с щаба, да задаваме въпроси, предвид, че разпределението ви е малко различно, така да се каже? Да. Ма вие знаете как да се свързвате. Аз получавам редовно писма от вас. Да, това е така, но ако искам да се свържа с доцент Кунчев и ако не е по телефона му, през Здравното министерство, отново ли през центъра на Министерски съвет, да, с професор Кантарджиев, пак ли така? През Министерски съвет. Иначе вие сте госпожа Захирова, нали? Точно така, да. Не ви бъркам, да. Благодаря ви, че отговаряте. Получавам писма, нали, от вас редовно, така че знаете пътя. А иначе за пробите... Не го подминах този въпрос, когато ми го зададохте първия път. Всъщност аз акцентирах в изложението си. 1000 са повторените проби. Около 1000.